твоята спалня. Сори, дори ме тиши ми на съблекалня. Нов топик, от и на мен ми нела при мен. Да ти ми фен като шерене. Тести, хора през жама, Бела Астра, ще се сетиш. Гледам надолу мъжести и си мъжки, чакаме, иска да намери нещо вкъщи. Пием бе, пуши. Ама вие тук ли си живеете? В Лозенец? Дойдохте тук на разход. И му казах какво съм видяла с нощта. И той къде ме закарай преди да го видя. Ти нямаш, той няма ли книжка? Има. Има, но той си беше друга компания с наши познати. Тук на старата къща. И аз съм по-любопитна и викам, чакай да отида. Разбира се. Въобще, ако не беше казал, и пък сега нали, че ще има и такова. Той още като идва насам, голяма работа, виж какво е нищо. Това сега като видя. Вечер, особено светлините, лъчове така насочени. Беше много красиво също. Супер, значи идваме аз тази вечер. Без това е събота. Екшена ще е тука. Докато сме по-млади, ходите, защото Аз не съм, кой знае колко мятам. 71 ли беше? 71, аз съм на средна възраст вече. Катото, ма ти се страна. Верно е, верно вие са Аз преди. за това те познавам. Катото тя не дойде тази година на бала. Имахте събиране? Да, каза, че в Приморско ще да ходи. 20.